Да, представете, това беше successful ръна. Всички след това за пеш. Получавате малко... Та моят няма да има скоро. Супер. Така, от меле партито. Да има гадвани тях. Не, отясно беше на меле парк, това е да са. Как им беше? Ставам. Отзад. Скалица. И това е най-голямата глупост. Ти дори да си хилър, обаче за да хилърш трябва да имаш unfriendly target. Светкавица? Скалица. Да, рутвам го? Бутам. Добре, представя. Какво му да толкова? Тази светкавица вас направо ви е рейп, човек. Добре, че нямаме елементалист. Ще сме лайт, я. Скалица. Нямам нито пуш. Хилове. Колкото си искаш хилове. То, виж, меле парчета въобще нищо не го демичва, човек. Нищо не го прави. Светкавицата. Колкото по-назад се така си, толкова съм по-безполезен, честно. Хайде, момчета, давайте! Още малко, трябва да го бъдем до фаза. Светкавица, пушвам. Супер. Оле мала. Фаза. Тичаме. Тя първата е сравнително лесната, доста по-късно се появяват бъфовете, но на следващите трябва внимавам. И унищожение. Скалица. Елате си пригъвате, ли? Настигате, това те бъде. Ние си имаме... Оттам, добре. Пак идва човек. Деца тази светкавица внимание. Вие нямате с кого да стъмна? Няма с кого да пушите това ли? Да. И не спам си сито за фан, защото аз съм на малко си. Опитвам се да го... Обаче за боса няма да имам. За сега е окей. Аз имам стън. Кавицата, внимавам къде е? Кавица? Кой е дръг? Фак! Да, бутнах топката, добре. Хилове на боса, към боса. Още хилове за... Ще го движим. Аз вече го предвижих. Малко съм. Той не иска да се движи докато фърля тия лойти, аз не мога да го движа това. Той тогава не ползва нищо дълго съм казал. Да. Светкавица отзад. Оле малко колко да рече. Тичай. Бутам. Помощ. Нямам с кой да ги бутна. Хилове. И аз. Тонове комняки. Светкавица отзад на пилона. Местим. Бързо. Бързо, тичам! Браво. Светкавица. Нямам с кой да ги местим. Супер. Местим. Таймър. Светкавица. Си. Паднаха. Добре. Дай, мести. Заставящо. Местим, а не мога да ги избутам тия кръгове. Така се отзад. Добре, не го удрейте много, да не влезе сега. Сега трябва да го закараме сега. Бой. Всичко, което имате. Добре, супер. Тичай. Хил пускам с ходове вътре. Уела вътре. Да. Беше вънка. Не е верно, фан.
Кайца, да? Изкайца. Връщам се, мой зелени отборе. Извинете, че ви заставих. Бутам. Си. Сериозно ли? Слово имаше го довърши. Айде си тайм. Зеленият дом. Супер, давай, 2 минути. Червен Умира. почваме. Да. Ой! Внимайте да не ви портне някъде, където не трябва. Светкавица до пилона. Ами гордо. Светкавица. Светкавица до пилона, бързо. Си. Мести. Колко имате? Естим Да, веднага. няма светкавица. Трябва много бързо, защото веднага ще пусне светкавица. В другия квадранче. Не, паднах. Дом, не. дом. Тук при мене. Първо се казва, после дигаме. Махнете го пак малко. Нямам с какво. Излезах по-бързо. Сега ще ме портне внимание. Супер. Естим. Следващото. Сега. О, какво стана? Банер, банер. Не, той го използва. Светкавица ли изобсервахме?